Спирам клипа на пауза, за да може. Давай. Няма да ме хванеш, няма. Никога да успееш. Прескочи ме. Не, ти го направи. Аз пък не мога да избягам. Тайм. Знам. Пусти. Това е страшна нощ. Клипа ще е 0 секунди и 0 минути. Клипа ще е бягащ от Тики Гек БГ. Да знаете, че повечето епизоди на всичко ще снимам само с него. Даже кръв не ми взимаш. И капка кръв не ми взимаш. А да бе, нищо не ми правят, даже не ме докосват. Много тежко. Аз не можеш. Ти нямат строителна машина. Абе, скелет. Аз тук паднах. Не. Аз ги издигна. Те не ми взимат кръв. О, ма те вещите се умря. Две остана. О, тук скелечко правите. Пари. В другия епизод аз ще съм нощ, трол, а той ще е нощ. Ама нощ е безкрайен. Не е безкрайен, не може да умре. Аз съм нощ. Не мога да умра. Ами те блейзовете ще ми помогнат. Ого, те блейз помогнат. Аз сега трябва да бия сам блейз. Спирам им огъня. Аз ще го... Ма никой не му има запали. Уху! Те забава! Коя ти не... О, крипърчета. Те не ми взеха кръв. Абе, били, паци, нищо няма. За нищо не ставайте. Дори да гасите лампа. На тебе лайки ли? Вой много са зле. Твоята армия е много слаба. Да, ама и са намаляш. От мен. И от крипърите. Аз да умра. Аз съм нощ непобедими. О, пич. Ти да се гърмял, бе, пич. С? Тя нищо не ме. Не. Още съм на 60. Ама ти подпали твоите вещи. Аз ще бият кашениките. Те умряха, един не ме. Те нищо не ми правят. Окей. Аз доби. Аре бе, за нищо не става. Що? На мен даже ми харесва.
Вече станаха малки, не ми правят нищо. Айде бе, слабак. Няма да се отваря. О, ма ти умряха бе. Айде бе, слабаци, не ми се отварят. Сякаш ме направи нищо. Сякаш ме правиш нещо. Абе, аз ще ме почна с тебе, бе, капанаки. Ще изям. Абе, вили. Няма видео, къде ви е дошло? Има! Виж къде е. Нали нямаше измътвани, бе, ей. Виж, лавата ще премина. Абе, ей, тъпа лава. Нали нямаше измъквани, бе? Вие къде отиде? Ай, ночи, ночи. Гледай ги, те не могат да дойдат сега. Тук има лава. Добре, бе, ще вляза в лавата. Аз сам трябва да... Айде, тъп газ, ти вече умря. Не ставай. Абе, крипър, ще дам рипър. О, заклещиха ме в една много яка дупка, където може да удрям. Айде, бе. Сякаш, аз го убих, той вече умря. Вили, бе. Сега. Вили. Извади ги. Риско, ей, сега спирам епизод. Окей, гейки, ей, сега спирам епизода и броните ми дори още не са същите. Нищо. Дори не са на свършване. Защото аз не мога да умра, нали? Искай да видим. Ти не знаеш кой ще ти подготви. Кой? Кой е най-силният ми? Ама аз съм сейф 5 и се чуда. Къде ми мича? Ти ли ми помагаш? И... Чакай сега, спирам го. Спирам го.